Здравейте на всички! Най-светлият празник на християните – Великден, Възкресение Христово. Всъщност това само Христовото възкресение ли е за вас? Или е вашето възкресение? Има голяма разлика. И аз бих желал всички да осъзнаят, че Възкресение Христово е нашето възкресение. Защото затова Исус Христос дойде на земята. За да отиде на кръста, понасяйки нашите грехове, болести, бедност и проклятия. Той отиде в ада вместо нас. Но Бог го възкреси от мъртвите за нашето оправдание. Така че имаме два вида живот, които не може да живееме. Единият живот е естественият човешки живот, за който Библията казва, че в Адама всички умират, но в Христа Исуса всички ще живеят. За този живот искам да ви споделя. Защото Христовото възкресение не беше просто само Неговото възкресение. Христовото възкресение е нашето възкресение. Искам да ви прочета някои пасажи от Божието Слово, с които да предизвикам вашата вяра. Защото какъвто мисли човек в сърцето си, такъв е той. Много е важно какво мислиме. Много е важно какво знаеме. Нека да получим малко знание от Божието Слово. В първо послание на Йоан, 5 глава, 9 стих, Божието Слово казва така. Ако приемаме свидетелството на човеците, свидетелството на Бога е по-важно. Защото това, което Бог заявява е той, че Той е свидетелствал за Сина си. Който вярва в Божия Син, има това свидетелство в себе си. Който не вярва в Бога, направил го е лъжец, защото не е повярвал свидетелството, което Бог е свидетелствал за Сина си. И свидетелството е това, че Бог ни е дал вечен живот и че този живот е в Сина му. Който има Сина, има този живот. Който няма Божия Син, няма този живот. Това писах на вас, които вярвате в името на Божия Син, за да знаете, че имате вечен живот и да вярвате в името на Божия Син. Този вечен живот, който Бог ни е подарил, не е просто вечно съществуване. Но това е вечният живот с качеството, каквото Божия Син Исус Христос има след своето възкресение. Библията казва, защото както е Той, така сме и ние в този свят. Ние имаме Божият вечен живот, подарен от Господа. И искам още много место да ви отворя, да видите какво казва Божието Слово за възкресението. И това се намира в Ефесяни 2 глава, от 4 стих надолу. Бог обаче, който е богат с милост, поради голямата любов, с която ни възлюби, даже когато бяхме мъртви чрез престъпленията си, съживи ни заедно с Христа. По благодат сте спасени. И като ни съвъзкреси, тури ни да седнем с Него в небесни места в Христа Исуса, за да показва през идните векове премногото богатство на своята благодат, чрез добрината си към нас в Христа Исуса. Защото по благодат сте спасени чрез вяра. И то не от сами вас. Това е дар от Бога. Не чрез дела, за да не се похвали никой. Защото сме Негово творение, създадени в Христа Исуса, за добри дела, в които Бог отнапред е наредил да ходим. Ние имаме този живот подарък от Господа. Библията ясно казва, че ние бяхме миналосвършено време. Бяхме съвъзкресени с Христос. Когато Христос отиде на кръст, Той стана едно с нас и ние станахме едно с Него. От тогава никога не сме се разделяли в Божиите очи. Така че празнувайте Възкресение Христово. Празнувайте своето възкресение. Бъдете благословени на този най-светъл празник.